точка, натискай. Това коляно. Изкарай вънко. Карта. Давай пак. Само така. Вътре. Давай, натискай я. Тази смир. Да, смир. Дай, Ване. Браво е. Вътре, напред. 30 кг. Алекс Василев, Ронадо Пасърчик, Мануел Миронов. Тука е много загора. Да видно да излиза. Дай, Ване. Луки. Браво е. Браво. И коляно. Колина, Ване. Вътре. Ей, не. Главата, Ване. Натискай я. Боя. Спасибо, да удря в главата. Дай, Ване, в главата. Главата, Ване. Главата. Гори в главата. Малко има 10, давай, 20. Точно, Ване, давай. Напред. Давай, допълни. Пак напред. Силно. Браво. Ете, пак ти нагли скора, мала. Дай, пак. Ване. Ръцете върват. И коляно. Изяше, Ване. Главата. Изяше. Давай. Изяше, Ване, в главата. Главата. Добре, пак ръцей. Главата. Удри в главата. Гарда, дигни гарда. Пак. Ръце. Главата. Удри в главата, Ване. Айде пак, репетирайте. Ръце. Точно така. Ръце коляно. Ване, главата ви. Натискай я. Ръце в главата. Давай. Дай, Ване, в главата удри. Удри в главата. Айде пак ръце. Пак ръце. Точно така. Ръце. Напред. Тези ставай, натискай. Дай, Ване. Натискай 10 секунди, Иване. Натискай я. Ще продължение. Не поставя. В нея. Айде, давай. Главата, Ване. Гадде гори. 10 секунди, Ваня, давай, натискай. Изяше, Ване, в главата удри. Удри в главата. Удри в главата, Ване. Търси чата. Браво. Скоро. Виж си. Победителите в Мид 2 Иванка Дерева. За Мид 2 да излизат Джулия Колева, спортен клуб Будокай, Нова Загора, Валентина Сърбенска, Тракия Пловдив. След тях да се готвят момичета. Давай, Сашко!
Ходи. Ох. Браво, браво. Браво, Сашко, браво! Виж колко го съби, а? Ръце, ръце, ръце! Ми две да излизат Габриела Христова, Тракия Пловдив, Михаела Александрова, Бушиго и Себър. Ми две да се готвят Левяна Юрданова, спортния клуб Кьокушин, Нови пазар, Василена Маркова и Шинкан, Благоевград. Айде, давай! Ръчне! Коляно, коляно! Това коляно! Айде, рязко гори, рязко! Рязко! Айде, рязко! Отвори дистанция, бе! Ачка, давай! Давай, бак! Айде, гори, рязко! Ай сега, давай, давай, давай! Гори, рязко! Сашо, гори, рязко, е! С десния! Браво! Айде, гори, рязко! Давай, Сашко, давай! Малко се наплаши, малко се наплаши. Изненада. Сашо! Сашо, бе! Гори рязко, бе! Гори рязко, бе! Един път! Няма път тук, Саша, дай! И гарда гори! Давай, Сашко, давай! Атка, тише! Айде, гори рязко! Давай! Натискай го, бе! Натискай го! Айде напред! Пак коляно! Пак коляно, бе! Викай, бе! Атка, пак! Ама айде, бе, много тура си къде викаш. Викай, ама, викай. Саша, давай! Айде, гори рязко! Гори рязко! Давай, Сашо, давай! Давай, Саша! Давай! Голямо, Саша! Гори рязко, бе! Удари го рязко, гори! Потвори, няма лъка! Айде, удари, удари! Още малко, Саша! Давай, Саша! Пак коляно! Влиза му! Браво, Саша! Влиза му! Давай, давай! Добре! Победителската Ми-2, Габриела Христова, Тракия Пловдив. Като Ми-2 да излизат Левяна Юрданова, Иши, спортен клуб Кьокушин, Нови пазар, Василена Маркова, спортен клуб Ишинкан, Благоевград. Сашо! Айде! След тази среща, Довърши го просто! Ми-2, почивка 5 минути. Става минута! Давай, Саша! Бързай, Саша! Ти нападай! Кой така? Айде, трябва да наваксаш! Саша, колена, глава! Да, сега ще запомня. О, само. Айде, долу! Саша! Натискай го! Давай, Саша! Сашко, ръце! Айде, бе, един удар му стане! Дай, Кери, дай! Рети го, дай пак там! Пак там! Ръце! Давай! Давай! Давай, давай, Саша! Добре! Супер! Сашо! Сашо, довърши го долу! Крака! Браво, прескочи го. По-добре играме, изпусна един удар. Изпусна, да. Ама го натискаш и да сега ще... Добре, Сашо. Няма как да радвам.
Ама продължи колкото пъти ще знам. Това ще я. Що му не отпадна? Победител са възлете бонусното битва Невяна Юрконова, спортен клуб Кьокшин, Нови пазар. Битва беше до почивка, след което започва финалните срещи при Щом проброи първо червените, значи дава за нас. Защото ясно дава винаги какво проброи втори. Да. Много трудна среща, много трудна. Приброи първо и сини червените, значи той ще даде бял. И пази. Тази жълто наистина бе силно. Тя да минали на миналото сезон с теб, като бяхме наистина такова. Само притеснява, че Ването игра на среща повече ще му малее. Само това нищо друго. Това притеснява. Тя май ще издържи. Ама тази удари, тя кораво. Не, че съм виждал, нали, като бяхме в зала Олимпиада и тя беше. Едно победител Невяна Юрконова, Кьокшин, Нови пазар. Спокойно. Давай, Ваня, давай! Дай, Валя, дай. Няма нищо. Татами 2 се готвят за финални срещи децата от 12 години, момчета категория 27 кг. Иван Кузманов, спортен клуб Нови пазар. Ръце! Радослав Килев, спортен клуб Кьокшин, Севлиево. Татами 2 да се готвят момчета до 12 години, категория 27 кг. Иван Кузманов, спортен клуб Торнадо Пазарджик. Радослав Килев, спортен клуб Кьокшин, Севлиево. Добре. Долу! Давай! Вътре в нея! Внимавай с колината, внимавай. И ръце играй. Играй ръце повече. Изяше, бе! Разпия, Ване! Ти се спуди срещата. Татами 1 да излизат за първа финална среща момчета категория 30 кг. Алекс Василев, спортен клуб Торнадо Пазарджик. Срещу Димитър Митев, Молния Хацман. Не удари, бе. Добре. Рязко. Тежко и рязко. 10. Дай, Ване, пас! Давай, натискай. Долу! Айде ръце. Успешно и настрани, Майгери! Давай ръце. Точно така, натискай. Браво! Давай! Едек, останавай. Браво! Изяше! С какво удари, бе? Аз не видях. И се прави! С главата, май. Не удари игра! Ване, натискай я. Само с ръце натискай колина. Ръце и колина! Айде, Ване, ръце. Влизай, бе, Ване, влизай, не изтори краката. Добре, ръце, бе. Рязко! Долу! Влизай вътре, влизай! Влизай. Така, ръце! Добре. Ване, ръце играй, бе. Чакай. Равна стоя. Равенство. Не, няма да има равенство. Ваня ще вземе. Почти не игра. Добре. Ръце играй само ръце. Разбия от ръце. Укап печи, само ръце. Татами 1 да се готвят момчета категория 33 кг. Айди, ръце. Влизай. Вътри. Давай! Дончев, спортен клуб Торнадо Пазарджик. Айди, ръце. Ръцете. Шумен, Николай Дончев, Торнадо Давай, Пазарджик. ръце. Ръце, Ваня! Ръце! Ръце! Ваня, ръце! Дай моето вече, давай! Ръце! Давай. Изяше, бе! Валя,
Изяше, Атка, притесня! Браво! Звъне, бе! Изяше! Звъне! Звъне! Само ръце изкарай! До край ръце! Влез бързо, близо! Близо влез! Близо и ръце! Влизай! Ръце, ръце! Само ръце, давай на Ръце! малко! Влезни вътре! Влезни! Влезни! Пътня, бе! Давай ръце! Ръце, ръце! Ръце! Браво! Давай! Давай! Изяше! Густо, само ръце до края! Да, само ръце! Ване! Вишма! Ване! Ръце! Ръце! Тук да изкараш ръце! Чакай да кажа. Само ръце, Ване, 20 секунди! 20! Ване! Влез бързо! Веднага! Ръце, ръце! Ръце! О, Капуда! Нокаут! Браво, Ване! Виж, направо машина, ей! Ага, цъкнеш бяла и ще го убия. Абе, разби от ръце, бе! По-ниско долу, внимавай! Само ръце! И влезай бързо! Веднага влизай! Опази кръга и влизай! По-лъскам от теб. Казваме какво е, че аз да викам, аз ще викам, спокойно. Да ни излезе късно да срещате. Ръце! Влизай вътре! Влизай! Ръце, ръце! Ръце, ръце! Ръце! Ръце, ръце! Давай! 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 Браво, ей! Абе, остави краката, бе, Ване, ръце! Само ръце! Без ръце! Само ръце, бързо! Ръце, ръце! 10 секунди! Ръце! Дишай, дишай! Ръце! Ръце!